Георгиен Дракон, а това е моят YouTube канал. Сега ще ви покажа Тошко. Знаете Тошко? Това е моят чул, също сте на залата, не е моят. И днес ще преподам един урок по изчисляване. Така, в този момент не става. Правите тъй. Тук. Влизате за кръста, минавате отзаде. Ей тъй. И хвърляте. Ако не успеете, да го хвърляте по гръб и по лице става. Второ упражнение. Тръгни. След това, ако случайно вече изпадам, набивате един крак, мандаринки. Една ръка, тук зачервявате, правите му един полицейски хват и го ударите бам, бам. И това е. Аз бях Георгиен Дракон, абонирайте се и лайк! А това беше някой. Спря ли?